И ако влезем в малко повече детайли като действие, всъщност работите са извършвани с затворени очи, в които аз проследявам самия релеф на повърхността. Погледът изобщо не контролира направенето. Предварително върху самото графитено червено-бяло пространство, повърхност на малката форма, са направени намеси, които с различна повърхностна структура и самото текстилно усещане ни позволява да проследяваме отделните форми. Това, което с очите си виждаме като червено, всъщност е гладка повърхност с плавни линии, плавни преходи между отделните структурни повърхности. Графита има, когато бъде докосен, има усещането за фина шкурка. В белите полета съм се намесил така, че има активни, агресивни, високи тактилни структури. Рисуващата ръка действа именно с тази биологична схема, която вече подчертахме. Защото се опитва синхронно да действа с лявата, осезаваща ръка. Така че рисуващата и осезаващата ръка в момента се опитват да бъдат синхронизирани. И това до голяма степен е невъзможно, тъй като мисълта, желанието на дясната ръка да произведе знак върху хартията до голяма степен изпреварват осезавания обект. Ето къде е мястото на автоматизма и липсата на контрол. Във всеки един миг това, което докосваме, не може да бъде подчинено на погледа. То е изцяло в тактилното възприятие, в синхронното действие на двете ръце и въобще на телесната схема на човека. Завършен акт на автоматична рисунка.